приятели, аз съм Ангел и за днешния клип съм подготвил една конфигурация, която ще бъде за брат ми. Като за начало да започнем с конфигурация, подготвили сме една кутия, която е на Power Case. Имаме Ryzen, най-новия модел е Ryzen 5 5600X. Имаме RAM памет на HyperX Fury 16 ГБ, 2 по 8 почки, RGB са. Като за дъно сме подготвили на Gigabyte B550M Aorus Elite. Имаме и едно SSM 500 ГБ. Захранването е на Zalman 1200 W, златен сертификат и сме подготвили една видеокарта, която не сме взимали, защото по наши схеми ни дадоха 1070 на гигабайт. Надяваме всичко да стане окей и нека преминаваме към клипа. И между другото забравим да споменем, че трябва да направим BIOS апдейт, което в момента го правим, даже ето виждате лампичка свети, захранването с бачка и всичко трябва да бъде наред. Така вече първия пулт, нека да видим. Ето, всичко е точно. Както виждате, всичко е изчистено, направили сме доста приятно за изглеждане. И така, сега ще се предстоят тестове, инсталации, драйвери и каквото и да е. Надявам се на брат да му хареса, така че на мен със сигурност ще ми хареса и може би чрез него ще бъде първият клип, който качен тази година. И така. Хора, минала се една година, както направим на брат компютъра, имахме малко така разминаване, не исках да ми се снимаше повече, но сега сгубих и моя компютър, където ще го кача по-нататък. Та, какво стана с направим компютъра? Оказва се, че кутията има проблем с въздухопотока. В предния панел има
толкова малко разстояние от вентилаторите и се оказа, че не може да се поеме въздух и процесорът дигаше 95 градуса, което не беше много окей, но след това реших да махна предното стъкло и се оказа, че смъкна 20 градуса надолу, когато е в натоварено положение, нали, като за разцепа първо GTR 5, вече не стои на 95, ами на около 70-75, което е много по-окей с това стоково охлаждане, но вече аз му подарих за рождения ден едно Jonesboot GT, не, CR 2000 GT, което с два вентилатори, в момента е вече на около 50-60 градуса, което е много по-задоволяващи градуси и му добавихме още едно SSM-че на Silicon Power 1 терабайт, каквото няма казвам. Така, компютъра си върви много добре с 1070-ката. Може би няма да я сменяме скоро, защото поради факта какви са лимитите в момента на видеокарти заради копачи и така нататък. И това е. Благодаря, че гледате този клип. Може да ме последвате в Instagram. Имам две страници, едната е за сервис, другата е моя личния профил. Вече ще започна да правя и стримове в Twitch отново, така че да се надяваме всичко да бъде окей. И така, мен, чао!